Здравейте, скъпи приятели! Каква седмица само? Изключително много коментари и гледни точки след неделното състезание за Гран При на Малайзия, разбира се, в центъра на вниманието, изпреварването на Себастиан Фетел, запазването на позициите на пилотите на Мерцедес, Льюис Хамилтън и Нико Росберг. Просто не знам откъде да започна. Много въпроси с различно съдържание, с различен поглед към самата отборна дисциплина от една страна, към пилотите от друга страна. Може би най-общият въпрос е на Теньо Петров, който ме пита за моето отношение към тенденцията през последните години големите отбори да имат по един водещ пилот и втори състезател, който да помага на първия. Мисля, че това съвсем не е тенденция от последните години. В цялата история на Формула 1 е имало подобен подход към постигане на добрите резултати. Още от времето на Хуан Мануел Фанджо е било необходимо един пилот да излезе от кокпита на автомобила, за да влезе водача на отбора, който да спечели едно или друго състезание. След това през годините има много примери на постигане на добри резултати по този начин, с един водещ състезател и пилот, който му помага. Това е единия подход, едната гледна точка към постигането на успеха в Формула 1. Аз никога няма да забравя Гран При на Австрия през 2002 година и тентата на Ферари, малкия моторхом, в който Жан Тод беше буквално притиснат от една огромна тълпа от журналисти, точно срещу него Найджел Рубък. От другата страна мисля, че беше Майк Дудсън. Те бяха готови да го разкъсат. Алън Хенри беше от ляво, може би. И Жан Тод стоеше с малките си ръце, погледна ги също така с малките си очи и каза: вижте хора, ако аз загубя световната титул през октомври месец с този автомобил, с този пилотски екип, който имам, вие също всички ще ме разкъсате, и не само вие, аз съм тук, за да спечеля световния шампионат. Така че това е подхода, който има и гледната точка към подобен тип отношение и начин на работа във Формула 1. Дали той е добър или лош, това всеки може сам да прецени за себе си според собствените си виждания. Втората група въпроси са свързани с самия Себастиан Фетел, с неговото израстване като пилот. Един от вас ме пита дали съм съгласен с това, че Себастиан е израснал изключително много и се развил като пилот. Мартин Иванов през последните години. Абсолютно съм съгласен с това, че Себастиан Фетел не само, че постига невероятни резултати, но е феноменален пилот. И може би именно поради характера, който притежава, поради погледа, който той има към успеха, към развитието на всяко едно състезание, се случиха и събитията в неделя в Малайзия. Защото пилоти като него, независимо от абсолютно всички други фактори, които съпътстват тяхната работа, в момента, в който имат възможността да спечелят едно състезание, те опитват да го направят. Независимо от това, отново казвам, дали от една или от друга гледна точка този подход е правилния. Подобен тип пилоти в миналото са постигали най-големи успехи. Подобен тип пилоти в настоящето постигат най-големите успехи. Подобен тип пилоти са Алонсо, Хамилтън, Ники Лауда, Михаел Шумахер, Айртон Сена. Това са пилоти, които усещат ситуацията и дори в някаква степен подсъзнанието им ги води към подобен тип поведение. Аз съм абсолютно убеден, например, че Михаел Шумахер през 1997 година, тогава, когато удари Жак Вилньов в опита си да го отстрани, е направил това чисто интуитивно. Сваляйки каската си в неделя, Себастиан Фетел може би видя какво точно е станало след това състезание. Каква е реакцията? Убеден съм в това, че той съжали вероятно в някаква степен, не мога да кажа, нали, не мога да влеза в неговите мисли, но убеден съм, че в някаква степен е имало подобен тип реакция. Не случайно на пресконференцията след състезанието, аз се прочетох много внимателно, въпрос по въпрос. Тя е много интересна, нали? Не само тези извадки. Самата пресконференция, той на няколко пъти се извинява за стореното, но в крайна сметка това е самата психика, самото усещане на един люд пилот за събитията, които се случват във Формула 1. Може би и за мнозина, може би и за самия Фетел,
тази проява е нещо ново. Но в крайна сметка това е част от него самия, както е част от много други пилоти в съвременната Формула 1. Всеки, а и в миналото, всеки един е в така позицията си да избере дали това му харесва или не. Има хора, които харесват подобен тип пилоти, има хора, за които оценката е успеха, постигнатите титли, постигнатите победи. Има други хора, които харесват самия спорт, които харесват хора, които не са от този тип. Просто въпрос на гледна точка, просто всеки трябва да намери онова, което за него е най-красиво, как да кажа, най-вълнуващо в спорта. Това е като най-обща оценка за подобен тип събития. Абсолютно по същия начин стоят нещата и при Мерцедес. Мартин Иванов ме пита за тях, както и Тодор Левскиев. Дали на Нико би било позволено да спечели шампионата, ако, примерно, Мерцедес направи автомобил, който е най-добрия от всички. По принцип, смятам, че пилоти като Нико биха могли да спечелят световния шампионат. Дженсен Бътън е чудесен пример в това отношение. Кими Райконен в някаква степен, макар че той е много различен от всички останали, също. Значи, не е изключено подобен тип развитие на една или друга ситуация, но онова, което според мен трябва да се каже е, че самият отбор на Мерцедес инвестира изключително много в Хамилтън. Чисто маркетингово той е много важен за Мерцедес на много пазари в света. А самата ситуация в състезанието, специално пък при тях, с обяснението на Рос Браун за това как в една борба между Нико Росберг и Хамилтън горивото и на един и на другия е било застрашено от свършване, не е достатъчно добре аргументирано. От друга страна обаче, чисто морално, ако Рос Браун добре знае, че не е заредил достатъчно гориво екипа в автомобила на Луис Хамилтън или консумацията в неговия двигател е била по-висока, отколкото тази при Нико Росберг, това са неща, които няма да излезат на светло, но вероятно вътре в самия отбор са ясни. Аз не искам да кажа, че при всички случаи Мерцедес твърдо са застанали зад Хамилтън. Просто при подобен тип развитие на събитията има някои предварителни оговорки, някои предварителни до някаква степен морални ангажименти, които са обвързвали един или другия състезател. Ако си спомня, примерно, победата на Мика Хакинен преди много години в Австралия, когато Дейвид Култад го пусна. Просто защото отбора виждаше, че вината за това Хакинен да загуби лидерската позиция не е в пилота, а в отбора. Така че пак се връщам на това. Не бива да се хвърля такава негативна емоция в подобен тип събития. Мисля, че пилотите са абсолютно наясно с ситуацията, която ги съпътства. И както самия Марк Уебър каза след края на състезанието, това е бизнес, който в крайна сметка е наблюдаван от милиони, но в който има огромни интереси, които не биха могли просто с лека ръка да бъдат заличени. Обратно, много примери, в които пилотите са били оставени да се борят безконтролно или по един и по друг начин помежду си, без достатъчно ясен и добър регламент, създаден от самия отбор, са водили до крайно негативни резултати. Нека да си спомним само в най-така близкото минало Фернандо Алонсо и Луис Хамилтън. Аз никой няма да забравя и други състезания, като например във Франция през 82 година, когато Рене Арно, целият отбор на Рено беше излезъл на пита, за да му показва знаци, да пропусне пред себе си Ален Прост. Той не го направи. В крайна сметка титлата беше изгубена, отиде при Кеки Росберг и при Уилямс. В самия Уилямс пък колко примери има за загубени шампионати, за загубени състезания от подобен тип борба между пилотите вътре в самия екип. Мисля, че по тези въпроси ще продължим да говорим страшно много и страшно дълго време. За сега смятам, че с този кратък
коментар. Давам една допълнителна гледна точка към събитията. Благодаря за вниманието, ще се видим отново.